изпълнение на ДУСПИ. Много приятно време тук на стадиона в Симитли, въпреки че слънцето все още не се е показало, има облаци. Но все пак на стадиона в Пловдивския парк Лаута тогава тази среща беше и официално представяне на смърфовете за предстоящия сезон 2017-2018. Междувременно възможности, това е първи гол в срещата. Андон Гушеров, бившият футболист на Септември Симитли, открива резултата. Така ЦСКА 1948 по 11 август от същия час. Сега добре успя Кристиян Михайлов и това да изпрати с глава топката в наказателното поле. Не успя Светослав Диков да играе с нея, но Николай Цветков беше оставен абсолютно непокрит от бранителите на Кариана Ерден и прави резултата 2 на 0. Наистина великолепно начало на матча за отбора на ЦСКА 1948 в центриране в наказателното поле. Възможност и това е гол в полза на тима от Ерден. Така играчите в бели спортни екипи успяват да намалят резултата в тази 42-а минута на двобоя. Отнеха топката момчет на Валентин Илиев, възможно за тяхна контратака, подаване към Гущеров. Той между двама футболисти в бели екипи продължава своя рейд. Гущеров, центриране към Ангел Дойчино, Гюзелев и 3 на 1 за ЦСКА 1948. Отлично проведена контратака на червените в тази ситуация. Свари неподготвена отбраната на Кариана Ерден и така ЦСКА